По покана на областния управител инженер Владислав Стойков, Христо Стоичков посети Кюстендил. Визитата на именития спортист и треньор бе във връзка с прожекцията на биографичния филм «Стоичков». Официалното откриване на събитието бе в голямата зала на Общинския драматичен театър, като входа за всеки зрител бе свободен. Кюстендилци препълниха салона, а най-щастливи останаха децата, докосвайки се до футболната легенда на България и Каталуния. Господин Стоичков, за мен е чест и удоволствие да вода този разговор с вас. Звездите са на небето, но някои звезди се разхождат и по земята като вас. Какво е да си звезда в днешна България? Как се чувствате? Както и премиера каза, някои звезди трябва да са горе, да внимаваме какво става с тях, нали? Първо не се чувствам звезда, никой не съм се чувствал така, защото това е било моя професия, това е било мой дълг. Старал съм се да направя всичко възможно, много хора да бъдат радостни. Благодаря на моите колеги, на моите треньори, на фенове, на които са ме подкрепили, на моето семейство. Съм постигнал това, което съм постигнал. Дай Боже, някои от нашето поколение, някои от по-малото поколение да върват напред. Да катерат върховете, защото е много трудно. Да катериш, много лесно да паднеш. Имали сме много случаи такива, където действително много таланти, много дарбано изостават на пътя и после чуем какво става. Филмът на Иван Иванов «Всичко е любов», който е любим мой филм, изключително повлия на вашата кариера, на вашият характер. Пояснете за широката аудитория. За мен този филм ще ми помогна много в моята спортна кариера, поради проста причина, че е един паралел, който е направен във филма. За това кой е Иван Иванов, неговата личност, неговия характер, неговата непримиримост да побеждава. Може би това ми помогна в моята кариера да тръгне по неговия път. Затова за мен беше много лесно кого да избира, защото има много. Но за мен Иван Иванов ще остане легенда, приятел, артист, човек, който аз поне мога да се гордея, че благодарение на него в филма, който той игра, тръгнах по неговия път. Малко паралелно. Защо? Защото той показа характера във филма, сби с най-добрия си приятел във филма, искаше да бъде лидер, бягаше от поправителното училище да се срещне с неговата любима, да изгори дневниците само и само тя да мине в по-колен клас. Аз го правих обратно, бягах от училище, горях дневници да мога да игра в футбол. Но това ми остана една следа в моята кариера, който и когато започнахме да го правим и филма, и му казах, че той ще бъде водеща фигура и водеща личност в този филм, не най-малко Иван така го прие с сълзи на очите, с едно така виждане, че не сме го забравили. Аз, приятелите, не ги забравям. И за мен Иван ще остане такъв. И моето лично мнение е, че българското кино не разполага с личност като Иван Иванов към момента и българският футбол не разполага с играчи и характер. По-скоро характер с Стоичковия характер. Ние ми футболисти, има и артисти, но... Футболистите май станаха повече артисти. Някои се отказаха от националния отбор. По ваше време това не беше възможно. Аз не мога да съда един, втори, трети, но може би всеки си преценява какво трябва да прави. И да го съдим няма смисъл. Аз винаги ще подкрепям Димитър, тъй като Димитър ще остане в историята на българския футбол. Това, че отказа да играе за национален отбор, той най-добре знае. Аз също знам, но винаги съм казал, че нека да го запазя за мене си, тъй като няма да бъде колегиално, няма да бъде коректно това, което аз знам, да го изнасям на някой, който пише 2 реда и на третия ден забравя какво е написал. Затова
Димитър ще бъде подкрепен от мен, от моето семейство. За хубаво, за лошо. Димитър ще проправи, но прокара се едно име да се казва Димитър Бербатов. Така че оттам нататък, каквото да говорим за него, да се надяваме, че друг ще излезе като него. Дано да е така. Българите обаче никога няма да забравят 94-95 година, когато излизаха полиците с развретия трибагреник, с тъпаните, не се спеше до ранни зори. Лична моя случка 95-та, когато ни отведоха от училище в Франция пред Айфелата кула, бях с знамето на България, България 9-4, един негър се обръща към мене и казва: Стойчков, Стойчков. Действително, вие се превърнахте веднага в посланник на България още тогава. Може би от това, че в продължение на толкова години играх за Барселона. Барселона не е отбор, който играе, събира се багажа, се прибира в Барселона и приключва. Просто Барселона е институция, Барселона е обичан отбор, Каталуния е обичана територия в Испания. И вие сте в сърцата на каталунците. Каталуния винаги ще се радва на това, че в момента има най-добрата школа. Това, че футбол клуб Барселона е над всичките, това е ясно. Че са минали през този клуб най-добрите футболисти, също е ясно, макар че много хора завиждат на това, какво се прави в Барселона. Но е постигнато с много труд, с много перспектива, с много мислене как и по какъв начин да се постигнат тези резултати. Тази популярност, която съм я получил, е благодарение на ЦСКА, благодарение на Марица Плодив, на Хеврос Харманли, националния отбор, Барселона, в Япония, в Спарма, Саудитска Арабия, където съм играл, в Щатите. Оставил съм някаква диря. Мисля, че това, което съм го оставил, е плод на много труд, на много лишения, но там са много хора забъркани в това семейство, приятели, треньори, колеги, футболисти, доктори, масажисти, шофьори. Са много хора, които са помогнали за моето развитие. Затова казвам, че без тяхна помощ едва ли мога да постигна нещо. Независимо, че съм карал много голове, независимо, че съм спечелил много неща, но нито головите стават сам, нито успехите идват сами. Мисля, че всичко е свързано така, че затова се казва и колективна игра. Ако в футбола някой може да каже, че някой ще вземе топката от вратаря и ще вкара гол от другата страна, не се роди от такъв. Няма и се роди. Със сигурност оставате една светла личност в българската история, в българския спорт, но още по-важното е, че оставате в сърцата на децата. Те много ви обичат. Правите школи за тях. Тръгнахме от 90-та година в Барселона, имаме 3, четвърта подготвяме. Тук в Етрополе сме направили една прекрасна школа. Сега в момента в Ловеч, където съм на работа, също се работи страхотно. Излизат млади таланти. Не случайно други отбори се интересуват от тези кадри, от школата на Етрополе, от школата на Литекс. Се интересуват отбори, които искат да имат тези футболисти, но знаят, че всеки труд се заплаща. Всеки футболист си има някаква цена, която благодарение на треньорите, благодарение на хората, които се грижат около тях, благодарение на училищата, където учат. Тоест всичко е свързано. Накрая на филма имаш един много важен въпрос, който си го зададохте приятелите помежду си. Дали този успех от 94-та година ще се повтори? Като че ли тъга имаше в очите ви? Ще бъде трудно. Ще бъде трудно, но как сме свикнали да казваме, няма невъзможни неща. Дай си Боже по-бързо да се отръскаме от това положение, от тази ситуация, която се намира в българския футбол, защото ние по-надолу няма да стигаме, защото няма на къде. Имаме футболисти, дано и държавата малко помогне на всички клубове, които изнемогват да се върнат тези бази, които са изоставени, защото мисля, че с много малко средства могат да се възстановят всички бази, за да могат всички деца отново да се върнат да играят и в училищата, и в спортни училища, и по терените, където сме ги изоставили, защото
много обикалям из държавата, виждам, че на много стадиони, където съм играл в детските ми години, сега е крави и коне. Така че децата ги няма. Децата са на компютър, айфони, GSM-и. Просто забравихме, че спорта съществува. Не само за футбол, говоря за целия масовия спорт, който са ни давали. Световни, европейски, олимпийски титли. Това вече го няма. Просто караме на 2-3 таланта, които ги имаме и ги държиме по 8, по 10 години, по 12 години и чакаме само едни и същи хора. Просто ако не се вложат средства, ако не се вложат умения, ако не се вземат специалисти да покажат, че искаме да го направим, ще си караме само на старата слава, както е Валио Йорданов, както е Стевка, както съм аз, както е Таня Богомилова, както е Братан Ценов, както е Станка Златева, както е Симеон Щерев, както е Петър Стойчев, защото вече ние сме по-накрая. Мария Гроздева, нали, както бяха Иляна Раева, Мария Петрова, голямата гимнастика. Нали. Ще чакаме така да мине от време на време нещо да вземем. Но ние трябва да бъдем насочени там, където знаем, че имаме таланти. Защото аз винаги казвам, ние в България имаме диаманти, но трябва да ги полираме. Дано вашия пример ги върне. Да се надявам, малко ли много от филма така са видяли, ако са, нали, вникнат по-дълбоко във филма, откъде съм тръгнал, какво съм постигнал, нали. Все пак, за тях ще бъде интересно и да го прегледат, защото от много неща съм се лишил. И не се оплаквам. Но пък станахте изключителен човек и личност. Нека да го кажат другите. Така ви има оценката със сигурност. И моята също. Във филма ясно казвате какво си мислите преди удара срещу германците. Фаула в 76-та минута, ако не се лъжи по минути. Но за хората, които още не са го гледали филма, бихте ли споменали отново за вашата мисъл преди фаула? Много лесно, защото ден преди този матч голямата мещерка се обади. Вика, да ти вкара един гол за мене. Само за малката, вкарва само за малката, но това е една анекдота, която ще остане, нали, в съзнанието, тъй като на световно първенство 80 000 човека на стадиона. Ситуацията е такава, че 1-0 за Германия и да те мине през главата, че в същия момент щерката те гледа, чака да вкараш един гол. И ти мина през главата много забързо. Но мисълта е била правилната. Правилна. Топката мина къде трябва да мине, спря където трябва да спре. И германците със сигурност не са го забравили. Това си е техен проблем. Аз съм радостен, че с моите колеги успяхме да направим много хора щастливи на този ден. Мисля, че и това, което каза и Данчо, че ние сме по-добри и когато побеждаваш силни, ти ставаш по-силен. Това е една много вярна приказка, която каза Данчо. Много е лесно да биш по-слабия, да му вкараш 2, 3, 5, 10 гола. Бий големия, за да станеш голям. Това е една фраза, която Данчо каза. И дано я запомнят много малки деца. Дано се получат от нея. Да върват по този път. Бий, за да уважават. Вкарвай, защото ще е по-трудно после. И аз изповядам тази философия. Любовта на съпруга Стоичков ли е по-силна или на бащата Стоичков? Можете ли да се направи синхрон тук? Когато съм на терена е малко по-различно. Когато сме с децата, когато сме семейно е много по-различно. Така че оставам на критиците да го анализират, защото е много лесно да пишеш, да говориш, без да имаш време да пиеш едно кафе или да се доближиш. Това е най-голямата беда. Но приятелите ме познават, семейството ме знае кой съм, що съм. Нали, особено хората, които дават оценка, са във филма. А тези, които се дават в някакви вестници, някакви такива подлистници, те са извън строя, защото обществото ги е свърляло там. Те вече са на предела на зализа. Това, че хората там във филма, те казват кой съм и що съм.
Ако продължа вашите думи, подхода към вас се оказва, може би, най-важно в комуникацията. Не съм съгласен с журналистите, които ви определят като скандална личност. Аз от разговора до тук с вас, четеме ги разни по вестниците, примерно, нали, по вестниците. И да. Излезе от люли, в младост се е забрал кое е. Точно така. Но от разговора до тук аз виждам един изключително приятен, интелигентен мъж, който знае как да се държи в обществото и много малко хора го умеят. Така че думата скандален аз не бих я употребил. Сега, на някой може би така ми изнася. Скандално, невъздържан, невъзпитан. Окей, зависи как си го поискаш, защото първият момент, когато ти ми поиска интервю, също ти отказах. Защо? Да. Защото традиция. Да искаш, друго да знаеш как си го искаш. И когато ти направи един така диалог, бързо мислене, видя, че е много по-лесно. Нали, има една думичка много, много вълшебна. Може ли, ако обичаш, нямам време, искам да го направя с теб, защото няма да имам друга възможност. Много е лесно. Много е трудно да вземеш микрофона, да го бутнеш и говори. Какво ти говоря? Кой си паза, какво ти говоря? Значи, всеки подход се намира аршин. Нали, така съм го възприел, така ще бъде, няма да се промена. Кой каквото се постреля, там ще спи. За някой ще има интервю, за някой само ще гледат, ще въртат колелото, ще потривъртат и може и аз един ден, може, но няма да стане. Благодаря за оценката, за което от осмицата на България, от осмицата на Барселона, от човека, който българите никога няма да посочат с пръсти и да кажат, че този човек предаде... Че съм корумпиран. Националните символи. Не, за националните символи ще да кажа. Пък и някой може да си помислят и такива глупости. Има такива, да. Има, но виж какво ще кажем. Много пъти съм го казал, че може би е било момент тогава, когато изреках и тези приказки, нали, България какво ми е дала. Да, вярно. Имаш някакъв такъв момент, когато ми кипне на мене. От знайни и незнайни. Все пак, нали? Че прекрачихме малко границата, но намерих сили, разговарял съм много пъти, извинил съм се за тези мои постъпки, но това е посоката. Да знаеш, когато губиш, да знаеш и да се изправиш и да спечелиш. Лошо е, когато си свикнал да губиш. Постоянно си губиш. А когато си втори, никой не помни вторите. Да. Ние сме стигнали върха. Ние били сме някъде и първи. И сте недостижими, поне за момент. Недостижими, да се надяваме, че един ден ще се роди такъв. Аз вярвам, че ще имаме отново футболист, който ще бъде номиниран в първите 50 на Европа, в първите 100 на света, така че аз това не го изключвам. Дано бъде така, и защото това ще остане в историята при всички положения, поне като историк го казвам аз лично. За една малка държава да имаш хора, които са спечелвали златна обувка, сребърна обувка, е уникално. Златна топка. Колко сме? Ние сме колко Каталуния? 7 милиона горе-долу. Виж какви държави имат: Италия, Германия, Франция, Испания. Нали? И не могат да се пофалят. Нали, че имат. Испания има една златна топка. И това е на Луис Суарес, 60 някоя година. И нямат. Нали? Аржентина не е много голяма, но Меси е там. Марадона е там. Нали? Холандия е една малка държава, Йохан Кройф е там, Ван Бастен е там, Гулет е там. Нали? Винаги казваме, че по-малките са много по-задружни и по-бързо се оправят в обстановката. Затова... Споменахте името на Кройф, току-що и се сещам за миг от филма, когато Кройф казва, че трябва да се направи сериозен, когато сте настъпили съдията. Не беше много сериозен. Обаче като се обърнам се е разсмял. Не беше много сериозен, тъй като постоянно се смееше. Но... такава е била ситуацията. В днешния ден имате ли желание, не на терена, метафорично казано, да настъпите някой негодник? Ма той си е настъпан. Аз ти казах, че обществото го е настъпало толкова много, че той не може да дигне главата. Той постоянно отива надолу. Аз е да го настъпа, той ще каже: бе, Стоичков ме настъпа. Нали, по-хубаво да го оставим там да го мачкат, да си кара където му е място, и това е. Друга алтернатива нямаме. Всеки си гледа собствения живот, всеки си гледа работа там, където прави, каквото прави.
Така че не обръщам въобще ни най-малко внимание какво пишат и какво се говори. Защото... Ай, не трябва. Ама за какво да му обръщам внимание? Нито ми плаща сметката на телефона, нито ми плаща хляба или водата. Така че всяка жаба се знае гила. Да ви попитам в перспектива. Българите харесват харизматичните личности. Личностите, които от времето на Калоян имат твърда мъжка ръка. Подобен е случая с премиера Бойко Борисов, така и при вас. Имате ли желание за развитие в българската политика за в бъдеще? Никога не съм бил и няма и да бъда. Там си хора, които са подготвени за тази работа. Но каквото да направим, то трябва да е за доброто на нас. Защото ние сме си вързали краища. Но мисля, те къде да след нас. Ако ние не си помогнем, а постоянно сме в критики, постоянно сме в скандали, постоянно вод на недоверие, ще се тъпчем на едно место, само ще говорим, че правим нещо, а нищо не правим. Ще минават времената, ще се критикуваме един друг и така ще караме докато от другите. Тогава да обърнем посоката на евентуална перспектива. Създадохте току-що един чудесен филм, брилянтен филм. Мина ми просто като хрумване. Телевизия Стоичков да очакваме ли? Барселона си има телевизия, много спортни канали като Челси, футболни клубове имат телевизия. Зависи колко струва и какво ще гледаме по нея. Това вие ще го решите. Нали? Стоичков се казвате. Не знам, не съм мислил, защото в момента имам други задължения, но нищо не е изключено да един ден да си купа някоя чистота и си направя телевизия. Макар и може да си го гледам само аз. После ще дойдат други, после ще дойдат други. Нали, но вярно е, че в последно време така телевизиите се промениха в добро насока. Добра насока, тъй като има много интересни неща и една приятелска препоръка. Да се уважаваме нашето. Чуждото се е чуждо. Също ще го уважаваме, но първо нашето. Чудесни думи за финал на нашия още по-чудесен разговор. Да споменете на нашите зрители как ще изкарате коледните празници. Какви са ви плановете? Вие сте... Нямам. За сега единствената ми работа е утрешния ден, какво ще тренирам, как ще подготвя футболистите за следващия матч. След събота имаме друг матч, който завършваме годината за купата с Спартак Варна. Оттам нататък никой нищо не знае. Това са ми плановете тук в следващите 7-8 дни. Тренировка, мачове, тренировка и мачове. Там нататък никой не знае кой къде ще е. А най-хубавия подарък по Коледа, който би ви изненадал? Подаръците си ги правим и ние с приятелите. Когато се береш от кръг от приятели, може да ги погледнеш в очите, си кажеш кой е минало през годината, какво сме сгрешили, къде сме набъркали, да пиеме по чаша вино, се веселиме, да заредим бъртелите за новата година. Последни думи от човека Стоичков, от личността Стоичков и от камата. Ами да ни обръщат внимание на това, което казва, че 2012 превършва света. Няма да стане. По нова година свинско-винско, щастливи, здрави, усмихнати, с надежда, че следващата година ще е по-добра от тази година, която мина. Да се уважаваме един друг и това да гледаме напред. Дано се сбъднат вашите планове. Сме живи и здрави. Времето ще покаже. Времето ще покаже, да. Благодаря ви за разговор. Мерси. Заповядайте отново в Кюстендил. Мерси.